в някои от следващите двубой. Аз съм Диан Станчев и ще имам честа да коментирам за вас тази среща. Дано да станем свидетели на хубав футбол и нека по-добрият победи. Халит Ям с топката за Левски. Подаде към Аймен Белаид. Белаид силно напред, където търси Габриел Обертан. На пътя му обаче 2-0 срещу Септември, 2-1 срещу Етър и 1-0 срещу Берое. От много време насам сините не са имали такъв позитивен баланс. Сега обаче на терена се стигна до сериозни разправии, което и за Белмонт, и за Бона. Ето тук се стигна до разправията. Ралица остана недоволен от намесата на Холмар срещу него. Впоследствие напрежението се нажежи. Ето тук виждате как Белмонт избута Абделхаким Бона. Чек Първис Омарбаев зад топката. Центрира в наказателното поле. Обертан се е върнал чист и след това Янко Ангелов нанесе удар, който обаче две от тези 4 победи, които Локомотив записа, бяха на стадион Георги Аспарухов. Претенции за нарушение срещу Милош Цветкович, което евентуално... Иначе проблемите са за Анте Ралица. Ето това е момента. Виждате тук Бона. Тръгна да посяга с ръка. И изглежда закачи Милош Цветкович в лицето. Трябва да кажем, че Абделхаким Бона има жълт картон. Гледаме още веднъж. Бона не очакваше Цветкович да е зад гърба му. Не мисля, че имаше умисъл в действията. Локомотив излиза победител от нея. Анте Ралица търси начин да стреля. Имаше рикошет в Холмар Елфсон. Претенции за напуснала очертанията на терена. Гледаме сега удара на Анте Ралица. Не мисля, че тук може да се говори за нещо непозволено. Не смятам, че имаше основания да бъде до опасност. Още едно центриране, 1-0 за Локомотив. Ето, че зеленчарите откриват резултати в 14-та. Първи гол за Анте Ралица през този сезон. Ето как се стигна до него. Центриране на Омарбаев. Ралица успя да надскочи Халит Ям, да нанесе удар по посока на Мартин Полачек. Опита се вратаря да избие топката, но само я добута в собствената си врата. И така 1-0 за Локомотив. Автор на попадението е Анте Ралица. Сериозни забележки. Трябва да кажем, че имаше очаквания Димитър Илиев да започне като титуляр. Двата отбора внимават също така от тактическо естество да не допуснат някоя неточност, която да доведе до грешка. А продължават по-острите влизания. Халит Ям получава жълт. Ето ситуацията. Тук първо Янко Ангелов вдигна високо крака си срещу Иван Горанов. Но пък виждате и Станислав Тодоров къде е. Той прецени, че няма опасна игра от Янко Ангелов. И след това вече нарушението, което Тиам извърши. Омарбаев още веднъж ще центрира. Направи го към Стивън Езе. Няма гол. Има нарушение в атака. Центрирането на Омарбаев беше доста добро. Стивън Езе обаче извърши нарушение в опита си да отиграе топката. Натисна Халит Ям тук. Мариани. Не е лошо неговото изпълнение. Луков боксира. Получи се директен удар. Интересно хрумване от швейцарския плеймейкър на Левски. Се възползва от креативността и от скоростта на Паулиньо зад гърба си и да бъде по-опасен. Ще видим как ще се отрази тази рокада, която Славиша Стоянович прави. Топката е в Иван Горанов сега след намесата на Карагерет. Центрира на Горанов към Буш. Още един удар обаче, който е много неточен и много. Този ъглов удар пък може да създаде неприятности. Омарбаев с центрирането. Още веднъж разбъркване. В крайна сметка Анте Ралица последен игра с топката. Право. Тиам. От границата на наказателното поле. В тялото на Стивън Езе се спря топката. След това Цветкович. Още веднъж удар е блокиран. Този път от Йос. Ето още тук. Омарбаев остана на земята. Впоследствие Тиам стреля. Получи се рикошет, топката попадна в Цветкович, но и неговия изстрел беше блокиран от Йосип Томашевич. Това пък са техничните и красиви действия на Паулиньо. Подаването с пета към Кабрал, след което се стигна вече и до удара на Тиам, а и на този на Милош Цветкович.
Кабрал сега точно изпълнява корнера. Няколко футболисти скочиха, стигна се до удар. Доста куриозен на Холмар-Еловсон. Струва ми се с Обертан. Добре успя да се измъкне Обертан. Ето нещо интересно за Левски. Обертан в наказателното поле срещу Стивън Езе. Подава, разбъркване. Луков играе с топката. Също и Асен Георгиев. Корнер. Иващук веднага с действие. Подава към Обертан. Изключителен шанс за Левски беше Обертан да реализира. Ето още веднъж французина към Ващук. Обертан стреля. Ударът му беше блокиран. Веднага оказа влияние Богдан Ващук. Със сигурност ще развълнува сините привърженици. Неведнъж. С подчертана мисъл за защитата. Сега Паулино стреля, но много над вратата. Топката попада на пътя на Обертан. Той решава да пробва удар. Много лек. Право. Томашевич засилва се, стреля в стената. Имаше рикошет. Корнер ще последва. Левски с реален шанс да застраши Локомотив. Но пропиляха обаче по много елементарен начин футболистите на Левски тази ситуация. Търси Буш. Още не срещу него е Стивън Езе. Този път Буш обаче наделя. Опита да подаде към Паулино. По Халит Ями, Иван Горанов и Мартин Полачек. Белейт отново скача. Томашевич изчисти по най-добрия възможен начин. Цветкович. И пак корнер. Бърза Сърбина да центрира. Прави го. Този път се извиси над всички Серджио Буш. Ударът му обаче отново е неточен. Още веднъж пък футболист на Локомотив падна. Какво се случи тук? Аха. Емен Белейт изблъска Анте Ралица. Претендират от Локомотив, че Белейт трябва да получи. Можеше да получи още един жълт картон и да бъде изгонен. Сега пък Габриел Обертан извърши нарушение в атака. Този гол, разбира се, няма да бъде зачетен. Сега там центрира. Тиам, Буш, разбъркване. Луков успява да играе с топката. Паулиньо. Корнер. Тодоров няма вариант, въпреки че продължението изтече. Ето още веднъж центрирането. Серджио Буш отново се опита да нанесе удар. Мартин Луков обаче добре излезе. Скъси ъгъла и в крайна сметка или да центрира, или да стреля. Стигна се там до разбъркване. Иван Горанов не успя да овладее и това ще бъде всичко точен удар. След като се включи в корнер, след изпълнението на корнера. Така или иначе последният сигнал бе даден току-що. Локомотив Пловдив постига нова паметна победа през този сезон. 1-0.